колко е събрано спрямо миналата година. И при 18% инфлация плюс ръст на БВП, събираемостта на ДДС е нагоре с по-малко от 6%. Обсъдихте ли тази смяна с ГЕРБ, които имаха много против? Обсъдих тази смяна с премиера и Министерски съвет, както е по закон. Как смятате ли, че това е Ян Тебелакия в МВР? Знам, това е човека, който разпикса ареста на Бойко Борисов. Аз лично не знам нищо за правилата политика. Притесняват ли ви коментарите, че това с връщането на господин Спецов в НАП е политическо назначение и всъщност такова ли е? Не. Назначаваме екипа, който успя 2021 година да събере 7,9 милиарда лева повече, отколкото беше заложено в заварения бюджет. Миналата година видяхте, че се справиха с повишена събираемост, въпреки увеличението на разходите и на приходите в Народно събрание, нашите прогнозите успяха тези приходи да бъдат събрани в казната и дефицита да бъде 3% на числена основа, 0,8% на касова основа. Тази година виждаме изоставане в събираемостта значително. При агенция Митници знаете, че тази година, въпреки инфлацията и ръста на БВП, беше подадено, че съберат с 1,5 милиарда лева по-малко, отколкото са събрани миналата година. За това ли избрахте Павел Тонов? За това върнахме екипа, който е доказал, че може да събира данъци и акцизи. Благодаря.